Момичка, ще правиш маринада от чадър и после утопките направи. Клонаш кръка. Дженифър, значи Калодешов, нека локал, молим те са тагири. За сите да знаем, оти на то место има дойава за бон. Два година, от 2 декара грозда, 4 казана ръке изкара. Имиш ли ледарка до първия? Нема бе, Джоко, и аз съм от тепа на не гледиш ли стари рубис. Неам ни аз. Да ишли от им без личности. Значи аз тебе, ако та фато, ако те грабно на телефонът, на Find My Phone, ки пиша Welcome to Mercury, нали те ясно? Как и го носиш на сервисов в трон мобилара и на сервисеро цаят, от ки му са подместил в зимно време. Да. Yeah. Те станови суправата кавета претера, бе? Ми чат пат. Не, слушай да те питам аз, ти нека път в живота би се кала ли да се зимиш, а, с снег? Да. Е, па слушай ма се. Аз с окола и да съм легнал за месец дена на оги некои и се зимове с него. Ма шо ми говориш, такови от меко ти бидер, ма е. Хи-хи. Айде, айде, стигда я дента да не се удаде апти си и види прочити там, шо ти оставих, шо пише честитка. Би можел да те гледам всекой ден. Защото съм много убава. Не отен се случай за посматрайно. Малко те избега на магалото.